Здравейте, хора! Аз съм мастърът. Ще играем на... Ние ще играем на MinePixel, разбира се, както винаги. Не баш както винаги, но от сега поредицата ми повечето ще бъде на MinePixel. Да, ние ще играем Hunger Games. Остават 2 минути и 3 секунди. Разбира се, много ги мразя тези сега тук. Вече ще правя втори канал, който ще бъде за влогови и такива работи. И за какво ще играем. Ама ще го правя само след няколко дни, това май. Или след няколко... Или другата седмица, не знам. Виждате ли он там? Познавате ли го? Да. Не си мислете, че не го познаете. Ако го виждате он там, аз в момента игра с него. Но не го знам дали... А той ми предложи Steam, бе. Yes. Това е английски сервер, само ти да кажа, че... Защото е английски малко не е хубаво, че е английски. Да. Аз пък... Ако искате други епизоди на Geometry Dash, Minecraft и такива работи, просто напишете в коментарите какво ще искате да бъде следващия клип. И ще се кефим докато играем. Но GTA 5 още... Аз още не мисля си я купувам, само да кажа. Искам да играем на другите игри, освен на GTA 5. Може да играем на GTA San Andreas, ако може да ми се изтегли. Те ми пишат нещо, ама аз не ми кефи. И затова в този сервер не е готино. Аз искам да играя на хайдари. Ако искате и сега след тази мини игричка, ще изиграем... не бе, да бе. Бач, смутаната игра, бе! Ай, стигай да си на смутана игра! Това е само от бъгът, лагът в нея. Който някой може да ти пише телепорти и това е много тъпо, че може да ти пишат да си играят телепорт. Аз пък нямам нищо, защото ми бъгна играта изведнъж. И така. Hunger Games игра в момента, само да кажем. Дано да има тук чест. О, бе. Чест? С какво? О, там се трепят и то доста. А гледам да викам да тръгна на там. И Пикачу значи... Аз съм си тръгнал, викам, че съм видял чест. И да, хора, ако някой ме прицака сега, ползвам яката Skywars. Не бе, тъпчо. Не, опихам, да. Сега отивам да геймплейвам на той. Чай, че малко като ми зарежда мъглата и...
Искате ли да изиграме на Bedwars? Ай, ще изиграме на Bedwars първо и тогава. До джойна и това е по-скоро подобно на Egg сам че трябва да си пазиш леглото. Това е малко смотано. Имаш легло, но вилиджерите не са както в Egg а са без носове. Това е малко тъпичко. И това е има го в MinePixel, ако искате да я играете. И окей, MinePixel, не знаете. Ако искате да си го изтеглите, кажете ми. Ще изиграме на Bedwars. Ще се видим в следващия епизод. Само като ето го генератора, той почна да фърка. Но тези тъпанари, само тези тъпчовци тъпи. Да, вилиджера, да, ето го, вилиджерче. Си купим един кит. Една броня и така. Ако мога един дървен меч да се взема. Един дървен, окей. От 20. Не мога. What? Ще купя малко блокчета да отивам към средата. То по-скоро май в тази игра има среда. Но край, аз съм насочвам към това. Не знам към къде, защото не знам къде е следващият остров. О, дали глото? Ой, той трябва да обирам. What? О, не! Май ми се бъгна играта. Да. Сега не мога да се видя такова отдолу. Ама мога да ти идвам с вилиджера. Да. Купувам си един такъв. Добре, хора, хайде, чао, че ще ме видите в следващия клип на Skywars, който ще снимам. И чао!